Пак. Падна ми се Giant Chest. Ой, здравейте хора. Падна ми се Giant Chest. И правя този епизод за втори път, защото приложението, което снимам, ми крашна. И както виждате, това приложение ми прави екран ужасно бъгъв. И аз се завръщам. И тук съм И да, това е играта Clash Royale. Съвсем се бъгнах. Тази игра си правиш дек и атакуваш. Набързо го казвам. Защото ме мързи да целият клип да е в обяснения. И ми се падна Giant Chest, който е много рядък. Няма да се бия, защото ако знаете какъв съм слаб, просто такова. И завършвам се и да, чакайте. Знаете ли какво? Ще чета коментари. Да, никога не съм го правил и то на клипче. Но, да, опа. Тук е едно нещо, това е програма. Там беше програмката, с която снимам. Знам, доста е жалка и да. Надявам и също така благодаря за 50 абоната. Да. Окей, сега моя канал. Денис БГ. Ужасно лаги тази програма. Да изде. Аре. Окей, канал 51 абоната. Спаднал съм с един, защото тук пише 50. Окей. Тук първо почвам от най-новите клипове към най-старите. Тук има 3 дислайка. Дай да видим. Това съм го писал за шега. Томаша, искаш ли епизод на Fun of Sister Location? Толкова силно дъвчиш, че усещам чипс в ухото си. Ами, не дъвча силно, дори аз не дъвчих само ето така. Аз дори не дъвчих. Аз не дъвча. И да. Да. Аз не дъвча много силно, защото може да ям бавно, но не дъвча силно, така че... Денис, аз съм Мишо. Добре? Sub for me, please. Не обичам съб за съб, така че... базикам се. Ще го добавя даже като любим коментар. Аз съм със събнал за този пичага. Окей, втория най-нов клип, значи... Моята първа песен, да, песента не е много, за да отбележа Десингер Панде. Значи сега, песента не е твоя ЛВ, добре? Иван Иванов, нали? Да, вярно е, даже ще ви отговоря. Да, не е моя. Само така си написах тъпото заглавие. Бам, изпращане. Дойдох от Google Play. Нищо по-оригинално да рекламираш коментарите за игри. Дай пак. Дойдох от Google Play. Нищо по-оригинално от това да рекламираш в коментарите за игри. Аз не съм коментирал в коментарите за игри. Не виждам нищо. Ама седно. Значи, оправи си граматиката Денис БГ. Да БГ Клан ТВ, да! Да, много да БГ Клан ТВ, разбира се, че да, защото това сме ние, хората. Значи, знаеш какво? Фак. Окей. Много яко subscribe. Прочетете повече. Да, рад брадър. Земби и това забеляза в Google Play на играта Pokemon Go. Какво? Опа, звънят ми. Дойдох от Google Play, нищо по-оригинално си. Да! Да, бях написал в Pokemon Go, че канал ми така стана по-известен и да. Окей, написал си го грешно. Окей.
И да, на 2 клипа стига да се прочете. Просто исках да ви кажа, че се завръщам и чао!